Ваня Григорова, заедно с ИТН, по палеца на Хикимян ли се водят? Да. Те си го изтренираха в София това нещо и си го пренесаха на национално ниво. Ако трябва да го кажа с едно изречение, ППДБ Спаси София са опозиция, сме опозиция в Общинския съвет, защото няма мнозинство. Те си назначиха шефовете на всички общински дружества, не можаха да назначат в завода за боклук, защото дружеството, то е предприятие, се управлява от кмет. Но тези хора седат за едни от най-големите безобразия, които се случват. Ето, например, имаше доста мемета, беше изключително смешно в началото на посещението, когато бяха за Лоза Букук миналата седмица и ние бяхме. Първо бяха много ухилени Хикимян и Григорова, последствие бяха доста посърни, защото така че не намериха някаква новина. Обаче това икономическо мнозинство, то си е ГЕРБ, БСП, Има такъв народ, съветника на ВМРО, ключов човек, лобист за МТК груп. Ваня Григорова и Карлос Контрат ВМРО, например, искаха да махнат нощния градски транспорт. Не успяха. Преборихме се да го спасим. Но всичко е със страшни мъки. Например, когато искахме да увеличим броя на цветните контейнери 3 пъти и ГЕРБ и БСП не подкрепих, имаше мисля, че един съветник от групата на БСП, който не е член на БСП, който гласува с нас и успяхме да прокараме решението в съвета. Целият епизод гледайте в каналите ни в YouTube и Facebook.